Когато кажеш нещо, което не е чувано до сега, има две реакции. Едната е я гледай и другата е лъжи. Някакъв сладур беше написал Македония ке биде наша. И отдолу ке биде трибуквена дума. Почваш с К и по-свършва с Р. Кажи сега, твоите приятели как се процветиха, моля ти се? Голяма част от тях са живи, ама пък ще ги жалиме. Не. Смееш се на вашите смешки и ходиш и просеше пари от Иван, който какво направи? Купи мотивия. Човек, който сам си направи лодката, сам я закара на морето, пусна я от един кран от 30 метра и тя не се разби. Той каза, ако не се щупи, пътувам с нея. И след това обиколи земята. Какво стана след 10 ноември, когато почнаха да блъскат с тенджери и тигани и да крещат, че ще ви убият? Защитава си една кауза и изведнъж се появяваш съвсем друг човек. Имам железни принципи, както казваш Граучо Маркс, но ако не ви харесате... Имам и други. Смяташ ли, че има надежда? Вярата и надеждата са последното убежище на идиота. Ето ни с началото на 6-та, може би последна част от разговора ни с Ян Шотаков. Надявам се, че ви е било интересно до тук. Ще се опитаме да го направим малко по-весело, тъй като последната беше на границата на много тъжното. Какво пишеше, защото аз това от тогава съм си решил целият въпрос за Македония на вратата на тоалетната в централния затвор. Някакъв сладур беше написал Македония ке биде наша. Да. И отдолу някакъв остроумец беше написал Зевзек. Ке биде трибуквена дума. Почваш с К и по-свършва с Р. И завършва с Р. Което, както всички сме свидетели, е абсолютна истина и може да се приложи. До ден днешен. Да, за всеки аспект на българо-македонските отношения, тъй като аз никога няма да употребя думата Северна Македония. Това е пълна глупост. Да. Да. Айде сега, моля ти се. Северна Македония. Ти как приеха това унижение? Нищо няма. Така. Яна, идва демокрацията. Кажи сега, твоите приятели как се процветиха, моля ти се. Избухва демокрация. Нека да го направим весело. Да. Макар, че голяма част от тях са живи, ама пък ще ги жалиме. Не. Не. За какво да ги жалиш? Те... С кой ще почне? Това, което лепат около себе си и така и градат, този образ се срива само с един факт. Или с две приказки, или с една подигравка. Аз ли да ти подавам имена или да падаме ли на това ниво? Значи, виж, какво може да ни спре за такова нещо? Че ще ги видим и ще ни гледат на криво. Аз не виждам голяма щета от това за нас. Да. Ще ни гледат на криво, но те всеки... Добре, дай с Папазов, айде. Папазов беше в тази група, периферия, около вас, смееш се на вашите смешки и ходеше и просеше пари от Иван, който какво направи? Купи мотивия. Ами тази работа беше много така дебела. Тръгна от яденето на планктон в Черно море с лодка. Да. Лодка далеч от брега, в която седиме и ядеме само планктон. Вечер се носеха скарите в тъмното и така. Няма никакво значение. Това е шега. В тъмна на шега. С пари на телевизията обиколихме света. Телевизията поръча в Полша, в Гданск. Да. При Валенса тогава той е работил там. Поръча яхтата Тивия. Това е Картер 49. Много готина яхта. Скъпа. Към 180 кусор преводни рубли. Те са като долари. Да. И... За какво беше толкова симпатичен на Иван, че да му направи този подарък? Не мога да ти кажа. Значи първо аз съм определено стоя зад Коко Джамбазов. Да. Коко Джамбазов е човек, който сам си направи лодката, сам я закара на морето, пусна я от един кран от 30 метра и тя не се разби. Той каза, ако не се щупи, пътувам с нея. И след това обиколи земята
поревящите 40 по обратния. Обратна посока. Уникално постижение. Да. Човек със сол в косите. Да. Докато тук аз не мога да кажа, че има голяма опасност, защото на това плаване те тръгнаха Дончо, съпругата му и Яна. Да. Сега на семейно ми изглеждаше много странно около светско пътешествие да правиш семейно, защото от страна на телевизията всяка неделя всеки път идваше Митко Езекиев, който организираше така целият бек на нещата и се появяваше идваше и се появява в теле и казва: имаме връзка с Дончо Папазов. Имаме тук, Дончо Папазов е вече в Тихия океан. Дончо Папазов не знам къде е. Не знам в какви острови. И на едни от тия острови това продължава месеци. Се появява пак Митко Езекиев и казва: Яна успешно завърши училище. Викам: на яхтата ли? Той вика: не бе, там на островите. Те са на някакви острови. Спрели да изучат детето. Не, нищо. Дето няма нищо лошо. Няма лошо. Да, хубаво е да се учи детето, обаче оттам да те качи руски кораби да докарат тук до Босфора. И след това огромно посрещане. Какво стана след 10 ноември, когато партийните другари дишаха от тамяна изведнъж, преклониха се за отвращение на истински вярващите и почнаха да блъскат пред твоят апартамент, както полицайите имаха блокчета и виждаме, като имаше няколко блокчета, почнаха да блъскат с тенджери и тигани и да крещат, че ще ви убият. Което аз в моето, в моето съзнание, това е момента, в който много по-умните тогава и опитни комунисти блокираха съдебната система по такъв начин, че да не могат да станат досегаеми, което тази цена плащаме до сега, защото се изплашиха от тълпата. Да, от тълпата на Мария Антоанета. Да, това е пряк резултат. Пряк резултат от това. Те просто ги извъртяха, както си знаят. Да. Това е истината. Това е истината. Ами виж какво, и това е съпроводено с много аз ги наричам предателства. Да. И то лични предателства. Защитавал си една кауза и изведнъж се появяваш съвсем друг човек, съвсем по друг начин говориш, огромен демократ, антикомунист, убеден. Професия. Аз ти казах, че това е професия. Да. Имам железни принципи, както казваше Граучо Маркс, но ако не ви харесат, имам и други. И други. Точно така. Да. Имам и други. И така. Се метнаха на геополитическата вълна на тази и се плъзгат до ден днешен с резултата. От това го виждаме в пълния опадък на морал на нашето общество, за голямо съжаление. Нрави. Ужас. Да. Обаче трябва да е весело. Нали? То е весело. Трябва да е весело. И ще става все по-весело. Аз съм в бяло, а това е цвета не на Васил Цонев, който казваше: носете си белите дрехи. Това на изтока е цвета на траура. На скръбта. Да. Скърбя, определено. Скърбиш за всички нас? Скърба за българите и за България в момента, защото даже не можеш да го погледнеш и от комичната страна. Голямо жалост. Смяташ ли, че има надежда? Винаги има надежда, защото това е така. Вярата и надеждата са последното убежище на идиота. Мили приятели, с които сте изтърпяли нашия разговор до тук, този поток на съзнанието, аз знам, че много искате да чуете какво е станало с Лили Иванова и най-вече кога е родена. Янчо знае много добре. Но това ще се случи единствено, ако вашият брой, които сте изгледали тези 6 епизода, е голям и вие коментирате отдолу и поискате точно какво допълнително да изговориме с Янчо Таков за ваше удоволствие. Мога да ги хвърлям няколко теми. Това са вече смешни теми, неговите отношения с Иван, с другия супер смешен човек, Пламен Ганди и някои по-пикантни неща, които, пак повтарям, ще се случат единствено, ако ви проявите интерес към това, което се случи до тук. За което, Янчо, да благодарим, може би, или те да ни благодарят на нас. Едва ли. Аз благодарности не търся, но когато кажеш нещо, което не е чувано до сега,
има две реакции. Едната е я гледай и другата е лъжи. Аз съм това, което казвам, се опитвам да е най-близко до това, до моя спомен. Спомените понякога подвеждат и не са тези, затова си отворих така работа няколко дни да преглеждам снимки, които коригират така някои спомени, други ги обръщат обратно и така нататък. И надявам се да е интересно, да е било интересно. Аз мисля, че толкова. Аз ти благодаря и пак моята молба към тебе е да превърнеш този звук и образ в текст и най-сетне напишеш твоята истина за нещата от богатите и интересен живот, защото ние покрихме много малко теми и не в голяма дълбочина, защото формата не го позволява. Миша, толкова съм ядосан, че няма да им оставя ред. Шегувам се, но... Ти не оставяйки им ред, им даваш право на свой ред да напишеш каквото си искат. Да, те си пишат каквото си искат. Ама не е добре. Не отивам на това ниво сега да се замеряме с глупости. Бих направил такова нещо, но всички пишат. Нека пишат. Младите хора първо не знаят нищо в момента от това, което се изговори. След известно време това ще стане исторически факт, когато и всичките се споминем и някой ще прояви интерес и защо трябва да лежи на милостта на враговете ти. Нали, сега пуснахме ChatGPT, те бъркат с сина ти, даже ChatGPT, това е пълен монолог. Мъца се гордее и с двамата ми сина. Ти за 10 цонова, имате 30 години разлика, което са тотални глупости. И двамата са, дай Боже всеки му. Дай Боже всеки му. Това са момчета, вече мъже. Да. Имаш повод за гордост? Имам и това не е много. Това е истинското прераждане. Прераждането е през децата. Да. Не си правете илюзия да вярвате в кармата. Добре, Яне, thank you very much, sir. И аз ти благодаря. И на вас благодаря. Ще продължим, пак повтарям, единствено при интерес от ваша страна. Някой ден.